Все по-голяма популярност набира кулинарния туризъм. Да пътуваш и да посещаваш места, само и само за да хапнеш нещо ново, добре приготвено и да се насладиш на усещането на храната и питиетата. България също е дестинация при пътуванията с цел гастрономически удоволствия. Все повече чужденци посещават страната ни заради вкусната и евтина храна и изключителни напитки. Чужденците са много доволни от българската кухня, разказват много от нашите готвачи. Една от характерните особености на българската кухня е, че повечето продукти в едно ястие се обработват топлинно едновременно. Друга характерна особеност е включването на много пресни или консервирани зеленчуци, които се обработват едновременно с месото. Силна в сравнение с други кухни е употребата на пикантни подправки като лук, чесън, червени черпипер, бахар и дафинов лист. Традиционни ястия са салати, шопска салата, овчарска салата, салата от зеле и моркови, бобена салата, картофена салата, супи и яхнии, таратор, супа топчета, гювеч, боб, шкембе и корбан чорба, телешко варено, аламинути, мешана скара, плескавица, сиренина скара, телешки дроб с вино и други. Печени и задушени ястия, мусака, пълнени чушки, каварма, печено пиле с картофи, зелеви и лозови сърми, свинско с зеле, агнешка дроб сърма и тестени ястия, баница, казанлъшки понички, мекица, тутманик, пържени филийки, козунак. Най-подходящите места за кулинарен туризъм в България са свързани с определени празници. Празник на киселото мляко в град Трън. Това е ежегоден празник, провеждащ се в средата, края на месец юни от 2007 година насам. В близкото село Бели извор е роден доктор Стамен Григоров, откривателят на Lactobacillus bulgaricum, бактерията, водеща за заквасване на българското кисело мляко. Празник на баницата в село Баница край Враца е традиционно ежегодно мероприятие около средата на месец май от 2000 година насам. Това е уникално събитие, регистрирано като единствено в цял свят. Заедно с него на същата дата в селото се извършва и корбан, който подсилва ефекта на българските кулинарни и културни традиции. Включва конкурси за най-различни баници и много дегустации. Празник на суджука, град Горна Оряховица. Той е ежегоден в края на месец май от 2007 година насам, след близо половин вековно прекъсване. Празнува се горнооряховския суджук. Могат да се опитат местни и други версии на суджука, има малко изложение на занаятчии, различни конкурси и разбира се фолклорна програма. Празник на фасула в село Смилян край Смолян. Той е традиционен ежегоден от 2003 година насам празник в последния уикенд на месец ноември. Включва различни конкурси, веселие и ядене на няколко хазана с чорба от прословутия бобен деликатес. Фасулът е запазена марка на селото до 2016 година според процедура пред българското патентно ведомство. Празник на картофите град Клисура, община Карлово. Ежегоден от 2008 година, обикновено в края на месец октомври. В балканското градче се намира единствения по рода си в България музей на картофа, затова честванията тук вече са традиционни. Има изложба на картофи с най-причудливи форми и конкурси за най-голям, най-малък и най-вкусен картоф от новата реколта. Има и изложба на производители от цялата страна. Празник на тиквата град Севлиево. Ежегоден от 2006 година, обикновено около или малко след празника на града 14 октомври. Включва дегустация на тиква и тиквени специалитети, кулинарна изложба, изложби като тиквени фантазии, тиква най-най и света на тиквата. Има още и тиквен пазар. Кулинарният туризъм в България е все още неразвит самостоятелно. В честите случаи той се предлага като допълнение към други туристически пакети. Българските туроператори могат да вземат пример от чуждестранни фирми, които предлагат специализирани кулинарни маршрути. Такива фирми са Venus and Veneto Gourmet, Taste and Travel Gourmet Tourism, Gourmet Tours of Ireland
и Ventura White Gourmet Adventure. Със своята автентичност и уникалност, българската кухня има голям потенциал за развитие.